Здравейте на всички, аз съм Шофер 69. Днес сме в CSGO Дупе и ще залагаме. Добре е брат ми, който днес има рожден ден. Реших да го направя този клип още отдавна. Ще залагаме в този сайт и така видим, защото имам като цяло доста кутии и други неща. Да видим какво ще мога да направим. Сега ще залагаме заедно с него. Някакви все едно какви трашове ще залагаме, просто е така да има. И си проме късмета, беше това, той е днеска рожденик. Давай, все едно. Само трябва да потвърди Steamguard. Да видим днеска дали ще ни потръгне късмета, защото преди сме бетвали в някакви сайтове. Най-голямата ни печалба е цял 7 евро от такива сайтове. Не знам, може би за напред за канала ми мога да продължавам да бетвам в такива различни сайтчета. Няма да е приема в един сайт. Ще има разнообразие. В уста ще успееш да приемеш. Че видим се ако си не пише. Не, добре. Като цяло сайта не е много голям. Тук има как нали да играете. Няма го натискам сега. Тук съпорт има, ако имате някаква помощ. Тук вече, нали, като влезнете в сайта, трябва само да се логнете, нищо друго. И не е чак толкова голям сайта, като влезнете, само това е смисъл. Депозит и само скинчета може да си бетвате. Аз го избрах, защото не е чак толкова голям. В смисъл, естествено, че си има хора. И си залагат и затова мислих да се възползвам. Ето, онлайн users. Тук еди колко си хора. Ето и влезнахме. 3,93% имаме. Да видим дали ще имаме шанс да спечелиме. Ако не, като такова. С набрат ми късмета днеска, той е рожденик. Кажи нещо, бе. Така, да видим сега. Един път се видяхме. Два пъти се видяхме. Майко! Браво, абе, ти днеска си късметлия, бе, браво, бе. Еми, гайс, ето днеска спечелихме, да видим каква ни е печалбата. Не сме очаквали с брат ми толкова смисъл извънредно, така казвам, да спечелиме веднага. Браво, бе! Сега трябва да наистина почакаме за оферта. Като цяло имаше доста хора, които бях спечели. Ще се включваме за следващия пот. Дайте видим сега какви неща сме спечели, да изчакаме офертата, която ще трябва да ни е пратена от самия сайт. Нали така? Или? Добре. Трави майко! Леле. Сега преси някой си сложи от тея. Майко, ти си отвате. Ще трябва да почакаме да видиме. Всъщност нямам никаква идея как се теглят тези неща. Брат ми е по-запознат с този сайт, защото като цяло той повече бетва. Ако искате, може да оставите, нали, по един коментар. Ако имате някакъв въпрос или нещо така за съвет. Той постоянно бетва в някакви сайтчета и така нататък. Вижте, я дай нагоре да видим колко процента. Jackpot 8.47. Тоест какво, 8 евро ли? Какво е? Да, 8 евро. Бате, за първи път ми дай сега видим как да ги дръпнем. Какво става? Сега почакаме. Пак ви казвам, никаква идея смисъл как се стават нещата, как нали се дърпат и така нататък. Трябва да видим една нова... това ли? Не, добре. Here. Да видим сега да успеем и си дръпнем нещата. Никаква идея нямаме сега да видим какво ще стане, как ще ги дръпнем. И като ги изтеглиме, естествено продължаваме с с теглянето. Продължаваме да си бетваме. Само трябва да видим. Ти имаш ли изобщо някаква идея как тук става работата? А? Добре. Сега какво трябва да изчакаме, или? М? Добре. Трябва да изчакаме тази оферта и да видим. По-нататък ще направим още такива клепчета. Не казвам, че ще е само в един сайт, че се опитаме да направим разнообразие.
да бетваме в различни сайтове. Независимо с какви скинове, вие имате някакъв шанс и така нататък. Мале, Макс Джакпот някой е спечелил 1463 евро. Лол. XDDD. Направо, представете, щом толкова се бетвали, едва ли... Вижте, те влизат само с по една кутийка, която е по 3 цента, което имаш горе-долу някакъв шанс, ти като слезнеш с твоите трашове и така нататък. Мога да направиш нещо. Сега да изчакаме да видим всъщност как се теглят всъщност тези скинове. Аз нямам много голяма представа да видим брат ми. Чакаме брат ми да видим какво ще направи. Ето като цяло, добре скинове. Flashback, MK, AVP-та. Има смисъл, доволно е. До 2 евро има някакви скинове, които в момента стигат, така че има всичко. Да видиме. Ти всъщност напълно ли си сигурен и знаеш как... Ай, най-висяща оферта. Добре, бе. Браво, Шане. Я ви... Охо. Добре, еми давай. Браво. Ей, ти днеска си късметлява да му се не видял. Продължаваме. Я че я ви. Охо. Браво, браво. Давай, давай. CZ, кутики. Сега ще имаме да бетваме. Гай, ще има още доста клипчета, така че последете ме в моят YouTube канал и независимо от това продължаваме да бетваме. Ще направим достатъчно добър клип. Water Elemental. Като цяло с повечето са кутии, които ня бетнахме, но пак имам смисъл доволно е, защото все пак спечелихме 8 евро. Това, знаете ли какво е смисъл? Това ще ми заведе още колко бетвания. Сега какво става? Леле, никой не съм очаквал, че така от първи път ще ни лъкне, разбираш ли. Днес трябва да си пробваш късмета нещо. Тото ау. Какво стана, приля? Все нещо особено, повечето са кутийки нещо. Еми, честито. От 80-те вече имаме 240, я дайте да видим какво сме спечели. Като цяло тук почва всичко. Кутии, текнайнове, охо. Това си вземе кефи, едва ли е някакво скъпото, 26 цента, но нищо. Пак гледайте тук, емки пак има. Не са скъпи пак нещата, но пак виждате, все, спечелихме ги, което е пак и доволно мода. Вижте какво, глок, пил. Колко струва то глок? 3 евро и 24, ние сме като цяло доста на печалба. Стой сега да видиме. Тук само повечето кутийки, ето това, което го спечелихме също. Да видим на тука и до тука. Тук вече са неща, които може също още да бетнем. Тук има кутийки, още неща мога да бетнем. Дай да продължаваме, брат ми. Дай, говори спокойно, в смисъл, искам да се раздаваш тук. Сега е момента, дай влизи. Ти си късметлията днеска. Еми, давай нещо от смисъл в кутии, дай назад да имахме още някакви неща. Стига, дай сега някакви така, някакви фамашчи. Максималните айтеми, които могат да заложат в този сайт са 10. Да, 10 айтем. 10, Ми аз ти предлагам толкова, или? Да, примерно, добре, бе, всеми едно, в смисъл. Давай, там да има. Да си пробваме късмета. Тоест, твой късмет да пробваш, в смисъл. Ти си днеска късметлията. Обещавам ви, че след тази печалба, която направихме от 8 евро и малко центове, ще направим съвсем скоро още един клип с брат ми, как бетваме. Сега продължаваме, да видим дали ще успеем да ни вкара за тази 1 минута и 10 секунди. Сега 2 евро и 14 цента. Брат, много късметлия си, бе. Между другото, днеска на стрима Шофра 69 на моят канал, Twitch канал. Не съм сигурен дали ще има стрим, но който ме последва ще знае. Долу има график. Ето и влезнахме. Стито. Добре. Всичко точно. Имам с Майкъл от 800
малко от 84 айтема всъщност. Направихме добра печалба, в смисъл 204 станаха, което е добре. Да им пак горе-долу, в смисъл 8.58%. Всички гледате, почти всички с по 8%, което е наистина доволно. Само ето печата накрая се опита да си пробва късмета. Но 0,7% да видим дали ще му лъкне. Намаляни малко, но все пак стигнахме до четвърто място. Виждате тук 5-7, дайте видим надолу. Като цяло кутии, ето и ние сме ги бетвали, дайте видим са. Един път се видяхме, два пъти, три пъти, 4 пъти се видяхме. Ами, този път няма ние да сме победителите, но ето, точно в края ние се видяхме. Но нищо, важното е, до сега спечелихме 8 евро, което пак е доволно. Така че, дето сега да видим да направим още един депозит. И с това мисля да приключи нашия клип в CSGO Dub. Ами, дай нещо, дай смисъл, дай назад да видим. Така е, дай кутии още 2-3 да сложим, така. Слагай тук да има. Айде, ако искаш да ги бетаме, ли? Още нещо сложиш. Как искаш, ти си днеска рождение, къде решаваш? Така, давай, акцептвай и да ги почваме. С това мисля наистина да приключи нашия смисъл след този бет. Да видим да приключи. Ще го направим пак. Не обещам да е в същия сайт, но ще видим, ще избереме. Ако искате, може да поставите в коментарите някой сайт, който на вас ви е харесал. Има смисъл за бетване на кутии и цял скинове, да. С рулетки и така нататък. Не да видим са. Ти цепна ли? И добре, значи чакаме. Остава една минута. 1,88 евро за сега те имат по 15% и ето влезнахме. Първо, what? Не, 10 айтема. Ето точно 10 айтема. Те всичките до сега са влезнали с 10 айтема, да видим. Кой ще има по-голям шанс? Зависи кой с какво е влезнал, разбира се. Вижте, за сега само кутии, тук ето и нашите трашове. Трашове, ама виждате какво става. Ето то. То повечето кутии някакви скинчета, които са по 2-3 цента. Хората се опитват да изкарат нещо повече, което са ги спечели или са ги купили, независимо. Това бяха хората, които са таколи. Майко има някаква печала вече с 19%. Явно добре е влезнал. Да видиме. Брат ми, ти какво ще кажеш? 52 цента с това USB. Добре. Това наистина, само с едно USB като влезнеш и те другите кутийки като са по 7 цента и 18 секунди, 4 евро, да видим дали ще имаме същия шанс като преди малко, да видим дали ще успеем да спечелим нищо, че сме да кажем едни от последните. Да спробваме това. Да видим сега. Явно брат ми сега ще ме остави. Да видим дали може и да се върне, не знам. Ето, продължаваме с така. Един път се видяхме, два пъти, три пъти, 4 пъти се видяхме. О май гад. О! Браво, бе! Ти днес късметля, си казвам, трябва да пуснеш едно тото да ти се не видял. Браво, бе! Айде, бе! Така е честно. Гайс, аз мисля с това да спреме нашия клип. Ето тук, виждате нашата печалба. Мисля, че 5 евро. Нещо такова от този сорт. Последете ме в моят Twitch канал, там ще има, в описанието ще има моят Twitch канал. В YouTube може да се сабскрайбнете, да дадете едно коментарче, палец надолу нагоре, както решите дали ви е харесал самия клип. Какво друго ще остава също сайтът на, в смисъл самия бетсайт, който иска може да влезне, виждате, всеки може да влиза с каквито идея айтеми. Ето печат са наби с 9 евро и 53 цента с USB Orion. Аз ще ви оставя с това. Благодаря, че бяхте с мен и до другия път.